Добре дошли в Християни. Дън, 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 дън. Аз съм Хриси. Аз съм Яни. Така, днес ще снимаме, понеже снимам в два телефона. Ето. Защото едната снима в TikTok, другата снима в YouTube. Да, това е YouTube, това е TikTok. И днес ще пробваме разни работи. Първо да ви покажа. Значи, сега аз такива кисели. Дайте да ви покажа. Такива кисели бубни. Да, ти винаги така правиш, що просто. Такива кисели. За да се вижда хубаво какво. Да. Абе. Аз сега, докато тя си оправя нещата, аз ще отворя. Yes. Аз първия път. Майко, все като гледам кисело и буквално устата ми... Нормален бомбон. Да. Но не е ли кисело? То става даже сладко след малко. След малко ще стане сладко, Кати. Сладко ли е? Не се стана сладко. Аз му давам 10 от 10, защото е много кишло и много Да, хубаво. и аз давам 10 от 10. Май ще има втора част при мен. Ще опитвам това бялото. И аз. Ето как изглеждат вътре. Батей! Вие го виждате зелено, но се вижда бяло. Как бе? Да, зелено се вижда. Ами да, ама то е бяло. Да, то е бяло иначе. Да, между другото то е бяло. Ти ще имаш втора част, аз няма да имам втора част. Май. Да, имам втора част. Ето го този бомбон. Да, ще има втора част, защото ще смучи този бомбон. Не! Много ли е кисел? Той е по-кисел. Кисел е. Кисел е, чакай. По-кисел е. И през двата телефона се вижда какво прави Кати.